В турнира по тенис на маса се включиха 32 ма ученика от гимназия Свети Климент Охридски. Срещите започнаха още през миналата седмица, а днес се проведоха финалите. Турнират по тенис на маса придоби широка популярност през последните години и все по-голям брой ученици се включват в него. След успорване над превара на първо място се класира Валентин Шеваров, на второ място Костадин Рашев и на трето място Георги Михов. Тримата финалисти на турнира по тенис са от 11 Б клас. В спортната програма за празника на учебното заведение е предвидено и състезание по штафетно бягане, което ще се проведе на 6 декември от 14 часа в двора на училището. Като част от мероприятията, посветени на патронния празник на гимназия Св. Климент Охрицки, вече се проведоха езиково състезание и изложба на тема «Моето училище». Утре предстои провеждането на конкурс на тема «Аз компютърът и за цифрова фотография». В среда ще бъде открита изложба на тема Венерически болести и спин, а кулминацията на празненствата с празнично шоу ще бъде на 7 декември от 9 часа в физкултурния салон.